Здравейте, прекрасни момичета и момчета! Как сте днес? Радвам се да ви видя. И днес в началото на курса, понеделнишки, имам за вас няколко задачки. Първата е като всяко начало на всеки курс ясно да предначертаем какво очакваме от този курс. Каква е целта ни за тези идващи 6 седмици? Какво очакваме да се случи с нас в тези 6 седмици, за да можем на финала на курса да кажем: да, курсът за мен беше успешен. Свалено тегло, свалени обиколки, навици, които да изградим. Трудности, които срещнахме в изминалия курс и върху които бихме искали сега да поработим. Сега, днес е най-подходящото време да направим целеполагане на себе си за следващите идващите 6 седмици 2 хранителни режима. Отворете тефтера. Запишете. Кое е теглото, към което ще се стремим за едните 6 седмици? Запишете го като килограми. Колко килограма разлика е това? Разделете на 6. Средно на седмица по колко грама следва да вървим надолу? Вече знаете, за VIP курса нормално е темпа да е 0,8% на седмица. Сметнете, това, което очаквате за себе си, реалистично ли е? В такъв диапазон ли? 0,8% от килограмите ви. Например, ако тежите 100 кг в момента, 1% е 1 кг седмично, а 0,8 е 800 грама седмично. Така че нормално е за 6 седмици да се стараете да свалите 4,800 до 5 кг. Ако сте във VIP курса и текущото тегло е 100. Ако в момента килограмите са 70, 1% са 700 грама, а 0,8 са 560. Хайде да сметнем. А реално това, което си поставяте за цел, в такава стойност ли е и възможно ли е, постижимо ли е? Направете целта си по седмици. Разбийте я и по режими. Фокусирайте се и запишете освен килограми, обиколки, т.е. измеримите показатели, какво още искаме да трансформираме, променим за тези 6 седмици, за този курс. Може би навик, който е трудно да се преработи до сега. Да се откажа от сладичкото вечер. Да спра винцето след вечеря. Да започна да тренирам. Да правя по 10 000 крачки за деня. Да се науча да правя 4 етапна грижа за лицето си и да отделям време за козметика, масаж, процедури, които да помагат кожата ми да се стяга и прибира. Кои са и какви са навиците и действията, които би искала да усвоиш за идните 6 седмици? Тези 6 седмици ви давам и една много важна задачка. Искам да следите и контролирате храненето си. Също както следим и контролираме външния си вид. Начина, по който напускаме дома. Обичайно, сутрин, когато станем, пием кафе, минаваме през тоалетна, някои от вас закусват вкъщи, пият вода и малко преди да напуснем дома, поглеждаме в огледалото, нашата визия. Начина, по който ще напуснем дома и ще се срещнем с деня. Това е нашата визия. Огледалото показва нашата визия. Дали сме с червило, дали сме с грим, сложили сме фондютен, сресали ли сме се, как сме се облекли, всичко наред ли е и тогава излизаме. Огледалото на нашето хранене можем също да го видим, но не къде е в края на деня. Предлагам ви следното действие. Ставаме сутрин, стъпваме на кантара и снимаме теглото си, като снимка в телефона. Снимаме закуската си, ако пием кафе, кафето, обяда, след обедната закуска, ако има нещо изкушаващо извън режима и него снимаме, вечерята. И в края на деня, през телефоните си с подходящо за вас приложение, правим колаж, т.е. всички снимки ги събираме в една. Кантара сутрин на гладно,
закуска, обяд, следобедна вечеря, ако имало някакво нарушение и него. И чашата вино нека да е там. И ако има нещо сладко вечер, и то нека да е там. Да видим реалността, такава каквато е. И за тези 6 седмици да правим такъв тип огледало на нашите действия, които ни водят към по-доброто наше аз. Много работеща стратегия. Много работеща техника. Особено за тези от вас, които се чувстват в тунела, които се чувстват забуксували, които се чувстват в асансьора, нагоре-надолу, нагоре-надолу. Много добре работеща техника. Също както огледалото ни дава ясна и точна визия за нас самите, по този начин този колаж от снимки ни дава ясна и точна визия за нашите действия. Такива каквито са, успешни, неуспешни, които ни водят към прогрес или които не ни водят към прогрес. Когато дойде вторник и има нещо в резултата, което не знаем откъде идва, за мен най-лесният и бърз начин да ви отговоря е ако просто ми изпратите 7-те колажа от изминалата седмица. 7-те дни, така както реално са минали. Но за да мога наистина да ви бъда полезна, следва да сте точни и коректни и искрени в това проследяване. Не се притеснявайте, ако има нарушения, ако хапвате или пивате нещо, което знаете, че днес не е по режим. Нищо страшно няма в това. Снимайте го. Добавете го в колажа. Нека да знаем действителността такава каквато е. Вие го правите основно за себе си. Аз ще ви поискам колажите само ако има нещо, което не знаете, нямате яснота за себе си, чудите се, има главоблъсканица и има нужда да помогна. За всички останали случаи тези колажи си остават във вашите телефони. Те са за вас, те са вашето огледало, вашето отражение на действията. Моля ви да го направите поне за седмица, а най-добре за 6 седмици. И заедно да наблюдаваме ефекта от тази техника. Определено много работеща техника. Препоръчвам на 200% за тези от вас, които се чувстват по-слабо мотивирани. За тези от вас, които дълго време са в асансьора, нагоре-надолу, нагоре-надолу. За тези от вас, които в момента се чувстват в тунел, не виждат светлина, сякаш са се загубили. Днес имам няколко задачки за вас. Ще ги обобщя. Първо, изчислете целта си в килограми и я разбийте по седмици. Запишете, умастилете в тефтерите си. Второ, освен свалено тегло, свалени килограми, задайте ясна цел за идните 6 седмици по отношение на навици, действия, нещо, което ще промениш за предстоящия 6-седмичен период. И трето, стартираме процес на огледало на нашите действия, които ни водят към по-доброто наше аз, под формата на снимане на всичко хапнато през деня. Моя съвет е всички снимки от деня да обединявате в една в края на деня и това да бъде крайната снимчица, която да съхраните в телефоните си, за да не запълвате паметта с излишни снимки. Много по-ясно ще можем, ако ни потрябват, да ги извадим по този начин обобщени. Фокус към това какво хапваме, какво пиваме и ясна визия за курса. Днес очаквам вашите споделяния. Кой от вас направи и трите задачи? Направи целеполагане по седмици, в килограми, целеполагане в навици и се заема и започва процес на снимане на всичко хапнато от деня. Плюс кантара сутрин на гладно. Стъпвате на кантара, измервате килограмите си и снимате всичко изядено и изпито без водата. Само водата не снимаме. Всичко хапнато и изпито снимаме, защото има своите калории и в края на деня обединяваме в един колаж. Много ми е важна вашата обратна връзка. Спрямо нея аз разбирам кой гледа видеята си своевременно и изпълнява задачките, които давам. Курс е направен така, че да ти даде максимума. Аз влагам изключително много ресурси. Всякакви ресурси, материални и нематериални, за да ти дам най-доброто и ти да излезеш от тези 6 седмици успешна. И ако следваш методологията, ако наистина си отговорна към това, което ти се дава в този курс и си го взимаш, успехът е гарантиран. Той просто е неизбежен.
Няма друг начин, освен да си успешен. Няма друг изход, освен да си сред отличниците. Но видеята са ключов компонент. 60% от успеха стои в видеята. Защото те са на правилното място, в правилното време, с правилното задание, с правилното послание. И когато вие пропускате гледане на видеа, отлагате ги за утре, натрупвате по 2-3, тогава е ефекта на доминото. Вместо това да ни подсилва, по-скоро ни разочарова, демотивира. Много е важно да отделите тези 10, 15, максимум 20 минутки и да си гледате всяко видео в конкретния ден. Изключително полезно би било това за твоя прогрес. Днес очаквам вашите споделяния. Под тях ще видя кой от вас изгледа това видео до край и направи 3 задачки, които възложих в него. Очаквам ви. Прегръщам ви и ви пожелавам един успешен рестарт. Едни успешни 6 седмици. Резултатни, удовлетворяващи. 6 седмици на прогрес. До скоро!